Аз съм Елена Танева и съм HR менеджер на SACO Labs България. Ще бъда участник в първия дискусионен панел на конференцията на Българската асоциация за управление на хора. И се радвам, че ще имам възможност да дискутираме новите предизвикателства към HR професията и новите HR роли. Аз ще дам перспективата на една глобална технологична компания, която се стреми непрекъснато да иновира и да задава тенденции. Така че очакваме ви на 30 и 31 май в Боровец.